Печелим ли от членството си в Европейския съюз според вас? Не, в момента губим. И ще ви кажа какво губим. Губим пари. Губим работни места. Какво е съотношението между вноски и за тази година нашата вноска, която е за членство на България в Европейския съюз, е близо 2 милиарда. Милиард и 800 милиона лева. Същевременно, винаги когато се прави тази много бакалска сметка, се слага на масата колко сме дали и колко сме взели. Да. Номинално сме взели повече. Мога да кажа колко. 9 милиарда, защото има вече специална справка от Министерството на финансите. 9 милиарда срещу 30 милиарда получени от България. Обаче има една малка подробност. Пак да ви върна работниците, които предпочитат да работят в Европейския съюз. Какво значи предпочитат да работят? Отиваш там, където ти е най-близко или там, където се дават големи заплати? Едно време българите ходиха да работят в Съветския съюз. И защо България се съгласи на такъв договор, който на практика ни превърна в суровинен придатък на Европейския съюз, а не равноправен участник? Това е нашия проблем. Казвам, 9 милиарда срещу 30 милиарда. Благодаря, че ми напомнихте. Това е бакалската сметка, която обаче... Това е истинската сметка. Не е истинската сметка, ще ви кажа защо. Защото тук не влиза сметката за пропуснатите ползи. Знаете ли колко е печалбата на АЕЦ Козлодуй, последните му 2 блока, които работят в момента, за времето от 2002 година насам? Не знаете, аз ще ви кажа. Не. 12 милиарда. Така. Ние обаче ликвидирахме 2002 първи и втори блок, а 2007 като цена за влизане в Европейския съюз и трети и четвърти блок. Ако тези блокове бяха продължили да работят първи, втори, трети и четвърти от 2002 година до сега, имайки предвид, че това е много трудна сметка, която може да се направи, защото все пак има инфлационни индекси. Може ли да обясните, отчитайки... Поне още от порядъка на 15-16 милиарда. И отделно от това имаме пропуснатите ползи и огромните загуби за българския бизнес и за българските предприемачи. Казвате за бакалските сметки. От това, че като влязахме в Европейския съюз, се отвориха пазарите, нашите, за европейска стока, която е много по-конкурентно способна. И българското производство започна да се убива. Ама какви, погледнете данните, ще видите. Българският износ въобще не е нараснал за Европа. Но износът за сметка на това е станал огромен. За българите